ТЕЦ Марица изток 2 е с безупречна система за управление на качеството. Това установи одит, извършен от сертифициращия орган ЧУФ Рейнланд България. В резултат на това се подновява сертификацията на централата за период от 3 години до 2021 година с област на приложение. Производство и продажба на електрическа енергия, предоставяне на студен резерв, балансираща енергия, първично и вторично регулиране на частотата и регулиране на напрежението. С приключване на поредния сертификационен одит, централата навлиза в пети цикъл на сертификация, която започна през септември 2006 година. Одитът премина по приетия от сертифициращия орган план и приключи без констатирани несъответствия или забележки. Информацията е на прес-службата на централата.